Здравейте, братя и сестри! Желая да споделя с вас моето свидетелство. Когато бях на около 6-7 годишен, се заболях от една коварна болест, наречена тумор, и то в малкия мозък. Лекари, доценти твърдяха, че за мене няма и церение, но баща ми твърдеше обратното, с надеждата и силна вяра, че Бог ще ме изцери. В един неделен ден родителите ми бяха на служба и докато службата минаваше, аз в къщи си спех и сестра ми ме наблюдаваше и шетеше, включвайки в резервоара. В един момент къщата пламна, цялата в пламъци, но в къщата имаше пари, с които ми предстоеше операцията. Също имаше и църковни пари, парите на църквата, тъй като баща ми беше касиер. Парите, които предстояха за операцията, изгоряха, но парите на църквата си останаха на мястото си. Благодаря на Бог, нито на мен, нито на сестра ми ни имаше нещо. Останахме живи, благодарение на Неговата милост. През 2012 година си спомням как отидохме на преглед в едно от софийските болници, Иван Рилски. Болницата работеше с много голямо и добро оборудване. Докато преминавах на скенера, баща ми отвън се молеше. Също и аз, макар да бях дете, осъзнавах, че бях в опасност и се молех. Чакайки резултатите, след това доктора дойде при нас. Виждайки старите изследвания, сравнява ги с новите. Обаче, между тях нямаше нищо общо. В този ден за моето семейство имаше добри вести. Аз бях напълно изцелен в раните на моя Господ и Бог. Благодаря на Бог, че ми е дал втори живот и чрез този втори живот прославям моя Господ и Спасител Исус Христос. Защото Той е царят на моя живот. Амин. Амин.